Здравейте, приятели! Аз ще отида за малко в другата стая и днеска сме се върнали от село и зато и не сме правили нови видеа. И сега тук днеска ще отваряме 4 кутии пълни с куисета. Днеска няма да са бак такива неща, защото ми се вършаха парите да купувам такива неща. И зато имам такива неща, които са ми много хубави. И кажете ми, кое искате да отваряте. Напишете долу в коментарите, кое искате да отваряте. И бързо трябва да го отворя това или което ми се пане от очите. И, приятели, пресена, че тук са едни същи и зато и само едно хубаво има и не знам кое ще. И спрях това, то дори се е отворено. Хора. И вижте. 3, 2, 1. Да! И вижте го. Само че баща ми ме викал. И сега... Какво, тате? Добре. Сложете лайк на видеото, абонирайте се за канала. И на всички. Чао! Сложете лайк на видеото, абонирайте се за канала и ако искате още такива видеа, сложете лайк на видеото, абонирайте се за канала и на всички. Чао!